Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започна, искам да ви напомня, че коледният мърч дроп вече е в преордър, така че ако до 30 ноември направите вашата поръчка, то продуктите ви ще пристигнат преди Коледа. А другото нещо е, че правим раздаване за 30 000 в стрим канала и ако желаете да се запишете, линкче ще може да откриете в пиннатия коментар или най-горе в описанието. Има още едно нещо много интересно, което искам да ви споделя. Тъй като клиповете на The Long Drive отнемат адски много време, искам да ви покажа и нещо, с което си улеснявам обработката на тези видеа. А то е приставка към Adobe Premiere, казваща се AutoCut, която може да свалите и да изпробвате за 14 дни безплатно. Като това, с което ще ми помогне тази приставка, е да махне абсолютно всички тихи моменти по време на моето видео, в които части аз не говоря. Както може да видите в този близо едночасов епизод, който ви предстои да гледате на The Long Drive, има доста тихи моменти. И вместо да седна и да ги режа парче по парче, което ми отнема адски много време, само с няколко клика на тази приставка, ето така, и правилните настройки, цъкаме един бутон и гледаме как магията се случва. Гледайте само какво става. Като картечница е. Това нещо на мен ще ми отнеме поне един час, ако не и повече, защото ще ми се наложи да изгледам цялото видео. Сега пак ще ми се наложи да го изгледам, само че нещата, които просто не ми харесват, директно ги трия. И по този начин само си гледам видеото и цъкам delete бутона. И след като цялото видео вече е нарязано, сега чакаме само да бъдат изтрити и тихите части. И всеки момент сме готови. Опаля! Това беше! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Преди да започнем, ако желаете красота! Сега единствено остава да го изгледам и да махна някои неща, които не са ми харесали, как съм казал, или съм ги повторил няколко пъти, докато ми харесат. Аз си продължавам с обработката, а вас преди да ви оставя да си гледате клипа, искам да ви кажа, че ако се интересувате от тази приставка, ще има линк към нея долу в описанието, използвайки който ще получите 20% отстъпка. И не, това не е платена реклама, просто се договорих с пичовете, така че ако не ви интересува, просто не го натискайте. Аз нищо не печеля от цялото нещо. Но за хората, които обработват и искат да се занимават с обработка на видеа и подкасти и такива неща, това нещо ще ви спести адски много време. А сега да започваме. Айде да палим, че от толкова време не съм играл. Това нещо как отскочи. Аз сега съм нататъка. Превърнахме нашето малко бушче в развалина последният път, което не е много добре. Затова давайте да палим и да търсим ново превозно средство. Единственото нещо, което се запази тук, е двигателя и тези момичета. Много, ама адски много се надявам да не се налага да започвам от начало и да успеем да се спасим от тази лоша ситуация, в която попаднахме. Маре, като гледам тук какво е топличко и тази пустиня, а навън в момента има около 30 см сняг при мен. Играта ми топли душата. Оле, това камъче на пътя. Добре, че го видях от по-рано. Добре, аз наистина не разбирам как не съм срещнал сграда все още. Доста път изминах. Ако правилно помня, би трябвало поне да имаме адски много гориво и да не се притеснявам, че ще ми свърши. Мисля, че виждам кола пред нас. Яп, и още нещо. Добре, идеално. Ало, това е доста мъничко. Започваме с спирачката от тук и виждаме нова кола. Добре. Ние хубаво обаче ще прехвърлим двигателят, обаче нямаме маркуч. И как ще източим горивото е въпросът. Ау, много лошо. Тук имаме 39 литра газ. Оля-ля. Добре. Това изглежда доста запазено. Има си и двигател, който няма и капка масло обаче. Радиатор, който няма и никаква вода. Чудно. Надявам се тук тогава да намеря маркуч. Капак. Да, този капак не мога да го изкарам. Добре. Масло съвсем мъничко обаче. Разни други глупости. Тук има за ядене. Добре. Нека взема това саламче и да го хапна. Още ядене. Има пиене. Добре. Знаете как работи системата. Пускаме водата и пием. Така.
Готово, напих се и се наядох. Качвам се отгоре с надеждата да намеря маркуч, но тук няма маркуч. Което е много лошо. Можех преспокойно вече да съм се преместил тук. Колко гориво има? 3 литра газ. Добре, знаете ли какво? Ще рискувам и ще се преместя на това превозно средство. Само и само да имам врати. Тебе как ще те изкарам сега? Добре, лесно излезе. Аз не съм сигурен дали другият двигател не е по-добър, но нека съм с този. Ето така. Я да видим това какво е. Този е 61 конски сили, така че не е голяма загуба. Не! Защо? Момичетата ми избягаха. Отивам да си ги взема. Тук поне имаме и километраж. Така. Къде отиде, бе? What? Той избяга някъде на майната си. Добре. С Бога, момичета, беше ми приятно. Благодаря ви, че ми правихте компания. Време е да потегляме. А така. Мръсна газ! Нека се отбием до тази кула. Жалко, че изгубихме цялото гориво, което бяхме натрупали. Ще стане много грозно сега да ми свърши горивото и да се окажа пред сакам. Револвер! Добре, който е празен обаче. И леко бъгнал. Аз в моят имам патрони. Добре, добре, няма да взимам. Газ! Страхотно, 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 страхотно. Ще налеем малко. Давай, сипвай му 5 литра. Би трябвало да стигнат до нашата следваща локация. Айде! Фарове имаме ли? О, имаме и фарове! Добре, преродихме се. Радвам се, че още на първата постройка имаше чисто здрава кола, която да вземем. И да се надявам, че сега няма да я потрушим. Това ако го пусна, няма да виждам абсолютно нищо. Ну, заец, здравей! Дали не ми се ходи до туалетна? Кай ми се малко. Еми, айде ще намокри малко колата. Да не стискаме. Много се надявам в играта да добавят апдейти с някакви босове и някакви такива неща, че онези, които срещаме и трябва да убиваме, са твърде слабички. Или поне нещо такова, което да ни затруднява малко повече. В оцеляването, не в карането. В карането и сами се затрудняваме достатъчно. Лампичката за горивото ми свети. Ужас! Аз не проверих гумите на колата. Надявам се да не съм в много лошо състояние, че ще берем ядове. Какви са тия храсти на асфалта? What? Лаба, задремах. Мале, мале, седно гледам български път. Наляво, надясно, наляво, надясно, зигзаг. Дупки, колата отскача, невероятно. Ама, аз наистина си мисля, че вече горивото няма да ви стигне. Изминал съм 6 км и не съм намерил нищо. А най-лошото е, че има шанс да не намерим и гориво в следващата постройка. Която мисля, че е точно пред нас, да. Така, гасим. Слизаме, нека проверим колко гориво имаме. А, добре, не харчи изобщо. Нямаме... А, имаме фенер. Добре, красота. Тук най-вероятно ще има друга кола вътре. Не. Но има доста части, което е супер. Кръв. Сериозно ли бе? Да не съм вампир. Нов двигател. Газ. Чудничко, чудничко, нека налеем. Охо, ще имаме за доста път. 6,9, разбира се. Празно. Радиатор с доста вода. А, пушка! Въй! Ако има пръскачка, мога да я поправя май. А какво е? Патрони за пушката или? Най-вероятно. Цели два двигателя, като този тук е доста голям. Пичове, това чудо е 288 коня. И движи на газ. Знаете ли какво означава? Ще направим най-мощната ладичка. Така. Опаля. Като това малко бебче... Ще го вкарам в багажникът. Няма да го хвърлям. Надявам се да се събере. Добре, идеално си пасна. Къде отиде? Ох, въ, изкарах си акъла. Аз каква съм шматка. И главата ще си изгубя някъде. Сега, нали ще влезе това нещо в купето? Хо-хо-хо-хо-хо! Мале, то направо заспа! Добре де, почти заспа. Изглежда все едно има някаква екстра отпред на капака. Надявам се да не е проблем. Я да видя все пак дали ще запали. Майко мила, запали. Въй, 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 как се изстрелва. Добре, еми, официално направихме изтребител. Сега трябва добре да го захраним с гориво и с масло. Този работи! Има 25 патрона. Тук що си взех и калашник. Нека пуснем тези лампи. Гледайте. Тук що си взех и калашник. Ставам руска батка мафия. Казвам ви. Този револвер ще го прибера и него. Че за какво ми е след като си имам калашник. Ето така. Има още доста малки двигатели, още газ. Нека отделя важните неща отвън. Оле, това май... Не, нещо друго се разтече.
още един 288 конски сили двигател. Oil и газ. Добре, това ще свърши работа. Единственото, което ме притеснява е, че този двигател харчи 18 на 100. Това патрони за калашника ли са? Не. Нямам представа. А, за помпа са. Малко да хапнем. Тук долу какво има? Препарат. Също с то за какво ни е да го поправяме, като реално на нас ни трябва само това отдолу. Къде отиде? Ето го. Дам. За патронки. Тук има още нещо, което е празно. Кофа! Хубаво е да си имаме кофа. Слагам я отзад. Нещо не се затвори тази врата, обаче. Мале, мале, много ценен дроп намерихме тук. Радвам се. Футболна топка, още една кофа. Това е туалетна. Газ. Абе, горе-долу поне, горе-долу за около 18 км би трябвало да изкараме. С тази газ, която съм подготвил тук. Чисто нова гума с джанта. Те и нашите са нови. Те са чисто нови. Добре, слагаме тук. Това буре? Алкохол! Ако беше гориво, щеше да е много добре. Тук ако не се лъжа, има още един калашник, да. Намери хробар. Добре. Едно от най-важните неща, така че да не си хабя патроните, когато има лут. Сега. Тук имаме ойл. Ще налеем малко в двигателя, тъй като не помня колко имаше. И още нещо. Дизел. А какво е? Празно е. За какво ми е този дизел? Цяло буре спасло! Еми, мисля, че изкарахме доста голям късмет. Нека сега прелем всички течности. 8 литра до момента. То свенер ще го оставя за момент в багажника. Така, че нямам свободна ръка. До около 11 литра ще изкараме. Точно 11! Ха-ха! Оцелих го. Ще си взема и една празна туба. Това трябва да го изгася, че ще ме дразни през цялото време. Да видим какво става тук. Имаме 4,5 литра вода. Маслото е добре, но сега ще го направим още по-добре. Мале, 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 но заеца ме нападна. Лягай! Готово, 3,5 литра. Това значи, че няма да имам нужда да използвам дори бурето. Защо имам лайно отзад? Това не трябваше ли да има някакъв начин да се атачва? Нямам представа, но май няма да влезе вътре. Ще влезе, бе! Хе-хе! Ей, това е! Мечтаната лада! Аз съм много-много доволен от нещата, които ми се случиха днес. Гей, тя какво става? 288 конски сили потеглят. Оп. Ами, то в топ спида, често казано, няма... А, има разлика, добре. За 120 съм. Ама колата е неукротима. Вой, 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 вой. Само като настъпи, гледайте какво прави. Ама, защо има ограничител на 120? Маля, аз ако не се смажа... гумата защо дойде при мен? Определено ни трябва по-голямо превозно средство за този двигател. Ще карам малко по-бавничко. Интересно ми е колко литра от горивото ще са ни останали след като спрем. И проверим. Опа, вече изминахме 12 км с тази кола. И се чувствам идеално. Само на краката ми е леко студено, тъй като педалите са метални и държат студено. А чутя се аз, дали няма някакви модове? Трябва да проверя, защото реално ако мога да инсталирам някакви нови неща, понеже очевидно създателите на играта не ги добавят, да си я направи малко по-интересна. Ще го проверя това нещо след епизода. Мале, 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 мале! Чакайте, без катастрофи, че... Помните какво стана предният път? Тук има спирка. Или пък какво е това? Бензиностанция. И моторетка. Добре. Нека се отбием и да проверим колко гориво е изяло това нещо. А, не, чак толкова. Литър и 400. А, пука. Нещо от колата. Бисквитка. Нека хапнем, че сме гладни. Охо! Масло. Да долеем. Оле, ние сме карали с отворена капачка. Майко мила, ненормална работа. Вода имаме все още. Да не вземем да прегреем двигателят. Това са патрони за онази мизерната. Газ. И тук май няма да намерим нищо друго. Препарат. Взех го. Чисто нова гума. И цигарки. Добре. Това мога да го използвам на джантите. Ето така. Лъснах я само едната. И толкова свърши. Но мога да си взема ето това. Само че дали ще има къде да го сложа. Най-вероятно отново е при мен.
Ай, вие знаете ли, че всъщност тази тук гума май е по-голяма, отколкото ми трябва. Погледнете тази, която сега взех, и тази другата. Каква е разликата? Добре, няма значение. Нека продължаваме. Аз си мисля, че с този двигател ще мога да тръгна направо от четвърта. Оле, този камък, чакайте да намалим, че няма да мога да го избегна. Гумата ми влезе в скута. Абе, брат, не съм ти баща. Разкари се от мен, а така. А, все още е там. Просто малко по-надолу. Мале, ей, сега щеше да стане много лошо за една бройка. Не мога да запазя контрол. Трябва да си намерим обаче нови момичета. Няма как така да се возя сам. Ей, това не трябваше да става. Всичко наред ли е по колата? Беше наред. Каква е тази кръв? What? Много интересно. Малко се размазахме ние. Всичко излезе. Тъй се не види. Чакайте, тези гуми, ако има как да ги вкарам отзад, че и лазят по нервичките. Така. От други има тук кофа и това е. Добре. Малко натъпкано стана отзад, ама никой няма да забележи. Опаля. Като нова е. Тук там е някоя друга щета. Няма ли как да си пуста чистачки? Това петно сега ще ми къса нервите. Мисля, че виждам сграда пред нас. О, да. Let's go. Да се приготвя и за стреляне най-вероятно. Че няколко пъти не виждам изроди, но... О! Какво е това, бе? Ай! Какво спиране направих? Доста странно. Ехо! Долу! Какво имаме тук? Тези патрони не ми трябват. Ароматизатор. Това е за револвер всъщност. Ще ми трябват. Отделям ги навън. Това нямам представа какво е. Масло няма да го взимам. О! Газ! И като гледаме това, няма да има нищо друго съществено тук. Добре, да наливаме тогава и да потегляме. Защото е под наклон и тече. Изгубих малко газ. Надявам се сега да не тече. Топ. Пълним. Патронките къде отидоха? Тях може би в жабката? Само ако мога да вляза с тях, ще е супер. Абе, защо тази игра е толкова бъгава? Ръката ми остана извън колата. Чух нещо. Чух стъпка на някой. Аз се умитам от тук. Затваря врат. Не, няма да влязат добре. Ще ги оставя до мен, но най-вероятно ще излетят на някъде. Пускаме фаровете. Палим. И газ. Мале, като в някой филм на ужасите сме. Какво се случва, бе? Прекалено много лашкане има. То не се управлява. Гледайте, какво става. Ако наистина така се шофираше, аз мисля, че повечето хора щеше да ги е страх да шофират. Аз държа вулана напред и колата си отскача като на батут. А какво е? Още една постройка, помисли го за контейнер. Доста бързичко. Не очаквах. Тук надали ще има нещо интересно, но все пак нека се отбием. Не. Защо с всяко слизане трябва да разглабям нещо? Така, да си вземем фенерът. И... цикари са това най-вероятно. Нищо друго. Мех. Айде да продължаваме. Палим! Стъркане на гуми. Добре, с първа стигнах до 60 и на втора съм на 70. Вау! Аз както не се наспах и на това тъмно време в момента, така ме унасям. В принцип най-лесно мога да легна да спя в играта, но след като имам фарове не мисля, че е необходимо. Нека имаме малко и от тъмната част на денонощието. Опа! Тук се разминах на косъм. Мале. Завъртях се за малко и да се обърна. А беше кофти. А още са чисто нови гумите, май не са сменени на зимни. Добре, луната пада ниско, скоро ще трябва да изгрява слънцето. Бог сърби му ушенцето. Мале, сега ще катастрофирам заради едно ушенце. И ще откача. Оле, този наклонен стълб. Който ми напомня, че сутринта като се прибрах и от снега бяха паднали 4 дървета по пътя до нас. Аз направо останах шокиран. И то не някакви малки дървенца, ами цяло дърво. Гигантско. Охо. Охо. Въй, какво намерихме тук? Някаква чисто нова сграда, каквато не съм виждал до момента. Доста интересно. Добре. Само че ще легнем да спим сега. А, така. Алелей.
Алелей! Мале! Ако има гуми за това нещо, аз мисля, че ще бъде супер да го подкарам. И добре, това е чисто нова бензиностанция и не работи. Значи, убеждавам се вече, че не мога да заредя гориво от бензиностанция. Чудно. Е, аз не съм на дизел. Това нещо няма и двигател. Но тук този, с който съм аз, би трябвало да си пасне идеално. Опа! Чакайте да хапнем. Така. Вода ще пием от чешмата. Една гигантска гума. Втора гигантска гума. Е, май няма да има три. Кому си, сериозно. О! Пожелавам си още една гума. Не ми се сбъдна желанието. О! Здравей! Мацка, взимам те с мен. Газ, окей. В туалетната, да. Какво друго може да се очаква да има? Чакайте малко. И това нещо. Оооо! То обаче няма и резервуар. Защото ето тук трябва да се сложи. Така че аз дори да му прехвърля двигателят и гумите, няма откъде да точи гориво. Еми, продължаваме с ладичката. А другият проблем е, че тези гуми дори няма къде да ги събера. Или ще ми стане много некомфортно за каране. Което не искам да се случва. Че достатъчно колата е гадна за управление. Такива скали виждали ли сме преди? Че на мен ми се струват като нещо ново. Е, не. Какво беше това? Изпадна ми някакси само радиото. Не знай, но как. Добре. Нямам представа от какво отскочи колата ми този път. Кула. Ооо. Не мога да се разкарвам за една кула. Църква ми се иска да намерим. А там има пясъчна буря. И ние май точно към нея сме се запътили. А те, ама... Какво става с тази кола, бе? Нещо бъгна тотално управлението. Я да пробвам малко на third person да покарам. Да видим дали няма да ми бъде по-лесно и да разбера какво се случва и защо така се обръща. Всичко изглежда наред. И като се засира, гледайте какво прави. Мале. Трябва да карам по-бавно. Определено това купе май е твърде леко за този двигател и... И с баунсванията на гумите колата отскача. О, не. Най-големите ми врагове, кактусите. Това отново е някаква кула. Ама такава май не съм виждал. Или поне не си спомням. Добре, нека отидем и да видим какво ще намерим там. Това изглежда наистина доста огромно. What? Добре, интересно. Спирам колата си тук. Той изобщо мога ли да се кача нагоре? Амех. Има чешма. Ох, беше просто загуба на време. Чакайте ние да не си изгубим пътя, че... Абе, като че ли е по-добре да карам по пясъка, отколкото по пътя. Пътя се усеща много по-лошо. Ох, нещо много камъни започнаха да изкачат. Трябва да се опитвам да ги избягвам, че ще има поредното обръщане по таван, само че най-вероятно са счупено нещо. И така, ето я и следващата постройка. Спираме право пред нея. Между другото има и ремарке, което мога да си закача, тъй като имам и теглич, но не знам. Още една голяма гума. Газ. Давайте да го зареждаме, че горивото беше паднало до 8 литра. Това ще свърши работа, нищо, че има масло. Малко по-зле ще върви, ама няма да се усеща. Ай така. О! Малко хапване. Тук какво имаме? Разни джунджурики глупости. Сериозно ли толкова мизерен луд? Нямам думи. Препарат за паране. Време е да изперем малко от джантите, може би. Има ли такава, която е по-зле? Те всички могат да бъдат лъснати май. Абе, да не би гумите да се лъснаха или те си бяха така. Еми, свърши. Толкова беше. То и от нас ще бъде това за днес. Така че, ако искате да гледате следващият епизод на The Long Drive, възможно най-скоро, тъй като с този знам, че се позабавих малко, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и напишете долу в коментарите някакви съвети, дали желаете да добавям модове, ако има и така нататък. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.